Здравейте, скъпи музикални приятели! Днес ще ви срещнем с един много позитивен и млад човек. Отдал се на музиката и с него ви предлагаме да си говорим за underground музиката в България. Здравей! Привет, Може да ни се представиш. казвам се Петър. Когато някой ти каже, че слуша или прави underground музика, какво си представяш ти? Можем ли да обвържем алтернативната музика с андерграунда? Добре, доколкото знаем, ти си барабаниста на Sweat and the Legends, както и на Лок Марухо, но също така и участваш в още няколко групи. Разкажи ни кои са те. No More Many More, следната, най-новата, така да кажа. И Към тях се присъединих преди около година, може би, и така доста добре тръгват нещата, но не бих казал, че той е underground. какъв По-скоро- стил по-скоро? По-скоро е комерс. Интересно. Имате ли авторски парчета или Предимно. правите... Предимно авторски. Но също така правите и кавери, предполагам. Случва се, да. Добре, Ясно. как се разпростираш на толкова много места и какво влияние ти оказва всяка една банда, в която свириш? Ми, успявам, защото искам още да мога да свиря всичко. Харесвам и да експериментирам в стиловете и да не се ограничавам. Защото имах период, в който така бях забил, например, само някакви регите и такива неща и се откупнах малко от това нещо. Не, че не обичам, нали, да си свиря регици и до ден днешен, но малко бях забил и А смесвате ли някакви повече стилове в вашите песни, примерно реге, ска, пънк? Не. Не. То си е тип Everlast. Ние даже ги подгряхме тук Аха, в терминала. Супер. Да. Това беше преди няколко месеца. Да, горе-долу тая. Лок Марухо, как точно можеш да определиш стила на вашата група? Не мога. Не можеш. Добре, да кажем, че е просто една алтернативна музика. Да, нещо такова. Видяхме твои снимки в социални мрежи, че твоята страст са барабаните, но също така видяхме, че свириш и на кахон. Има ли още инструменти, на които си посветен? То аз започнах с китара, между другото. Аха, Да. интересно. 3-5 години така. Обаче, не знам, в един момент се запалих много по барабани и така започнах и съответно преустанових с китарата, защото според мен, нали, човек като се отдава на някакъв инструмент, то... Трябва да се отдадеш напълно. Да, аз поне така го виждам. А кахона? Как се запали? Наложи ми се. Аха. Да. А в коя група свириш на кахон? Само с No More Many More и то клубовете, които са по-мънички, не позволяват, нали, сет барабани, иначе предпочитам. А някой инструмент, който винаги си искал да свириш на него? На бас много искам. На бас? Да. Ами ето, значи това ще е следващия. Аз и на бас посвирам, ама съм така лаик съм. Общо взето. Добре, развил ли си успешно underground музиката в България? Забелязал ли си в някой регион в страната ни да случат по-успешно нещата, отколкото, да кажем, нали, да направим между големия град и останалите? По-скоро не се развива андерграунда. Мислиш ли? Не се развива? Почти си стои на едно и също място. Да, но ето, че има толкова много групи, които в точно на този музикален живот. Да, но то буквално underground имат 10 фена, които са им приятелите и от друга страна, нали, клубовете малко или много мачкат underground, защото малко са клубовете, в които се свири такава музика. Сподели някои клубове с нас. По-скоро айде за София да си говорим, че останалите... Три уши, може би сега ще кажеш. Примерно, да, те се броят общо взето на пръсти. Три уши, мазе, примерно. За Jet Rock си мислех един много приятен клуб, който за съжаление затвориха, защото... Но пичовете си търсят. А в терминала или там по-скоро са по-известните, по-популярните групи? Не, там има известна доза, но пак казвам, че клубовете не толерират много това нещо и примерно дават вторници, някакви слаби дни. Да, защото петък и събота трябва да си изкарат пари съответно. Общо взето, да. Това е повече от ясно. Добре, какво липсва на тази сцена? Тя не е мейнстрим, не е комерциална и не е толкова популярна. И ти съответно това какво би променил? Да се популяризира, да кажем, което е малко взаимно изключващо с андерграунда, но все пак.
Не знам, може би трябва да има повече такива клубове, които да толерират това нещо. Не като отида аз да свирам и той да ми каже първите 30 човека, които влизат в клуба, аз взимам входа. Защото съм свирил на такова място. Мгм. Няма да споменавам Добре, аз повечето мисля, че се хора досещам, от но underground после ще го да знаят. обсъдим. Да я знам, просто да се опитат. Тоест трябва да има повече такива места, където да позволяват Да, и да те накара да се чувстваш комфортно там, да те предразположат. Не става въпрос да ти плащат някакви левове, хиляди. Съответно трябва да има и повече публика, предполагам, защото съм забелязала, че в групи не присъстват. Да, но underground в крайна сметка. Не можеш да очакваш, нали, да ти дойдат. Спирал ли си с някои от твоите групи извън България? Къде и какво чуса? Мисля съм на фестивали извън България, силно казвам, защото ходихме до Скопие и Толя. Групата се казва Коза Мостра. Супер. Да, ама Доста от готин. известно време не свира с тях, то май вече не слушат, защото Така ли? да работи, Аха. тук малко Всеки се е спасил на някъде. Да. Светло and the Legends, И сега ви предстои едно, сега ще следващия ходим месец. до Лондон, да. Тоест този месец. Този месец края. Да, там предполагам ще се натъкнете на доста ваши фенове. Ме потвърдили така за сега. В Facebook ивент. Местни, разни, наши. Пожелавам ви успех там. Определено ще се получат по-добре нещата, отколкото. Благодаря. Имаш ли предпочитания по-специално към някои твои музикални колеги в underground сцената? Те се въртат горе-долу едни и същи хора там. Когато си на свой концерт. Не е толкова необичаен въпрос. Не мисля, честно казано, конкретно. Мислиш, нали, как си свириш нещата, окей, мислиш за динамика, за... По-скоро се отдаваш. За паузи, на парчета и такива съвсем... То не е много личен музикански. въпрос, ама що пък не. Имат ли по-специално отношение жените към един барабанист и към теб самия? Забелязва ли си нещо такова? Всички мъже си мъже. Не, само вокалите са справи. Да, вокалите наистина. Другите Всички са жени просто са мъже. луди по И басистите вокали, са по басисти, мъже. китаристи. Добре, много ти благодаря за това интервю. Какво излезе, че underground музика се прави в България, не се развива успешно. Трябват ни повече клубове и повече хора, които може би да разпространяват. Да, медии, които да бутат също така. Да дават някакво рамо. Ние от Концерти БГ определено съпортваме супер много и се опитваме, но само ние какво може да направим? Съответно, хората трябва да знам. Те не могат да слушат само слуша навсякъде. И ти пожелавам много успехи за напред с групи и да си изкарате много яко в Лондон с легендите и Светлю. Чао, чао! Чао!